Казахте, че Делян Пески е бил пълноправен партньор в Нова телевизия, но той не фигурира никъде. В смисъл, Къде фигурира Делян Пески въобще? Той затова е най-хвъзгавия и най-трудния член на мафията. Къде фигурира Пески? Той един подпис не е поставил. Но де-факто ръката му е навсякъде. Питам ви, защото вие казвате, той беше пълноправен партньор. Заради това ви е какво се изразява от това партньорство? Сигурно държава дялове с поставени лица. Или по някакъв друг начин.